излиза, че Златанова е отличничката. Е, разбира се, редно е в силна година като 2013 година. Плащанията са най-много и все пак, когато коментираме какво е оставило нашето правителство, да напомня, че имахме 100% договорена финансова рамка с включени договори и стартирали проекти. И е напълно нормално, като резултат от тези вече стартирали проекти, плащанията са такива, нека да бъдат дори още повече. Аз ще бъда радостен от това. Томислав Дончев, депутат от ГЕРБ и бивш министър по управлението на еврофондовете, усвояването на еврофондовете. Всъщност, този задочен дебат между вас и Зинаида Златанова стана по повод прекратяването на плащанията по оперативната програма Околна среда. Так, сега, да, там, ако се опитам да го преведа на възможно най-прост език, е, че когато съществува стария закон за обществените поръчки, имало едно смесване на условията, условията sine qua non, т.е. абсолютно задължителните и финансовите условия. Това е било неприемливо за Европейската комисия. Бил е променен закон, обаче са останали старите договори и вие какво сте започнали? Една размяна на писма, за да ги защитите. Това ли е цялата история? Сега, редно е, освен конкретния детайл, да обърнем внимание малко върху по-общата картина. Да, в България по редица оперативни програми и по регионално развитие и по околна среда, първите процедури по реда на закона за обществените поръчки, които са провеждани, голяма част от тях има така нареченото смесване на критерии, което, държа да отбележа, е било допустимо според българското законодателство. Закон за обществените поръчки е променен в тая посока, т.е. да се забрани подобно смесване на критериите. Това Европейската комисия е казала, в началото на 2009 година. Да. Разбира се, това е проблем по отношение на старите проекти. За някои от тях или общините са получили финансови корекции, което не е съвсем справедливо, доколкото законодателство е било такова, или държавата вече е платила финансови корекции, но спирането на програмата не е свързано само и единствено с такива стари подобни случаи. Така ли? Това е тема на кореспонденция по повод един одитен доклад и аз мисля, че тук се прави грешка, ако спирането на програмата се свързва само единствено с тези случаи. А каква е истина? Нека да излезе официалната кореспонденция от страна на Европейската комисия, за да може да коментираме в детайли какви са аргументите, но за подобни случаи още повече, че последното писмо, което беше размахвано в няколко телевизионни студия, дава двумесечен срок за реакция от страна на българските власти. Сега, считано от От края на октомври, не. Спирането е нещо различно. То няма пряка връзка с писмото. Тъй като темата е изключително специализирана, говорите за един одитен доклад, който не е известен никому, може би... Той не е редно да е известен, но одитен доклад, ако е неокончателен, той по същество е почти класифицирана информация, не е редно детайли от него да бъдат оповестявани. И тогава влизаме в тази черно-бяла политическа схема на говоренето. Този одитен доклад обхваща вашата дейност ли, екс-министър Дончев, или обхваща дейността на министър Златанова? Може да правим политически коментар, може да разсъждаваме... Не, искам да разбера одитния доклад какъв период обхваща. Какво казва, че не е наред? За кога? За вас? За Златанова? Въпросната кореспонденция по повод този одитен доклад реферира към първите проекти на оперативна програма Околна среда, където процедурите по ЗОП са правени 2008 година, плащанията са правени 2009 и 2010 година. И защо всичко това сега излиза? Това е големият проблем. Трудно ми е да разбера. Разбира се, сега ако трябва да направя чисто политическа оценка за това, което се случва, нали, лошото наследство е от традиционния политически инструментариум. Той... Който беше използван с удоволствие и от вас, с интерес на истината. От мен персонално бих направил бележка, че по-скоро не е използван, но този инструментариум върши работа. Т.е. срока му на годност е къс. Той върши работа в първите месеци. В момента сме в шестия месец от управлението на това правителство и аз дълбоко се боя, че срока на годност на този рефрен е по-скоро изчерпан. По-скоро изчерпан. Нормални са така стремежите, амбициите, този проблем, който има в момента, да бъде приписан от предишното правителство, но не мисля, че ще бъде възможно. В крайна сметка 6 месеца са достатъчен период. Новите министри да се запознаят с това за какво става дума, да овладеят системата. Само все пак да отбележа, за част от тях подобни случаи не би следвало да са новост. За тях от тях, все пак госпожа Михайлова беше председател на комисията по околна среда в предишното народно събрание. Тя би било редно да следи подобни случаи. Какво ми казвате? Че оперативна програма
околна среда, средствата по тази оперативна програма са спряни не само заради онези прегрешения или проблеми, но и заради един одитен доклад, чийто обхват не е много ясен, така ли? Или е само за 2008 и не е ясно защо излиза... Все още, все пак да уточня, че все още няма официална кореспонденция от страна на Европейската комисия. Нека да изчакаме да видим какви са аргументите, защо имаме interruption на програмата и тогава да коментираме. Всъщност темата е друга. Първо, от политическа гледна точка прави впечатление абсолютно реверсивните позиции. Значи, нормално е при такава ситуация, аз като представител на опозицията, жестоко да критикувам управляващите, че са влезли в interruption, а те жестоко да се оправдават. По много странен начин ролите не са обърнати. Ще ви обясня защо е така. В момента управляващите нападат. Аз като представител на опозицията с една голяма грижа към системата, защото знам с какви усилия е градена тази система, се опитвам да предпазя от най-резките прояви на истерия. Защото всяка непремерена дума в подобен остър политически дебат е много скъпа. Не се наемам да е устойността, но тя вероятно струва десетки и стотици хиляди евро. Всяка дума. Почти като това изречение на Марио Драги. Да, може и по-скъпа. Представител на държавата, на ниво министър или на ниво вицепремиер, да каже, че контролната система в България не работи. Контролната система в България не работи. Това е малко реплика в стил Ела Вълчо изяшме. Да, това се чете странни... и в държавите членки, това се чете в Европейската комисия. След такова чистосърдечно признание, какво бихме могли да очакваме? Имаше смущаващи наистина изказвания на Зинаида Златанова, която казваше, ние сме някакси политическото ръководство отстранени или страни от тези хора, които са в мелниците. Въпреки че всички министри рапортуваха вчера, че всичко е окей при тях. Има едно така раздвояване на... Ако администрацията, да кажем, превозното средство, роля на политическото ръководство е да му дава посоката и разбира се да се грижи да е в добро състояние. Добре. Сега влизаме в политическата тема, защото е важно да коментирате това, което става. Най-вече оценките вчера на вътрешния министър за мотивираните протестиращи срещу спонтанните. Те и спонтанните не бяха добре дошли за управляващите, но от друга страна има и разширяването на този периметър, това струпване на полиция в София. Какво става? Аз на момента, като се разхождам по софийските улици, имам чувство, че не дай Боже сме в състояние на война и врага на 20 км от София. Една подобна картина категорично е нелицеприятна. А освен да правим сложен анализ и анатомия на протестите, според мен фокуса на усилията на управляващите как да успокоят ситуацията. Защото, за съжаление, ситуацията ескалира. Имаме не само едни перманентни протести, хайде да не съдим какви категории са те. Като резултат от това имаме десетки белези на реално разпадали на деструкция на държавата. Погледнете, по улиците се разхождат самоорганизирани патрули на расате. Разбирам сега, че ще ли да тръгнат и други патрули, примерно представители на ромския. Ето, това може да се случи в една нормална държава. Белезите са десетки. Това е само един конкретен пример. Разбира се, рецептата е проста. Единственият вариант за успокояване на ситуацията. А България, както никога до сега, има нужда от успокояване, защото има много конкретни прагматични неща, които трябва да се вършат следващите месеци. Единственият вариант за успокояване на ситуацията е избори. Само през чистилището на нова изборна процедура може да се надяваме да има повече спокойствие. Обаче, вие, ГЕРБ, имам предвид, сте подпочвани. Продължавате да бъдете в ролята на големия лош вълк. Днес Татяна Буруджиева чух какво е казала в парламента. Тя е казала, вие действате по команда на вашия фюрер, който не знам си какво направи и съсипа чрез подслушване бизнеса на 1000 фирми. И в същото време обаче става ясно, че има информация за това кой протестира в България. Министър-председателя е имал такава широка, мотивиран или не. Значи, аз обичам цветните политически приказки. Наред с това ми е скучно, когато някой говори, четейки си опорките, които са му пратени от позиция. Ама и вие имате
и ГЕРБ изпращаше такива опорни точки. Съвсем нормално е да се изпраща информация на всички народни представители, за да бъдат добре информирани, да са запознати с какви са тезите примерно на политическото ръководство. Съвсем друго е, когато съдържанието на подобни опорки е силно смущаващо, а още по-смущаващо е, когато те се готвят в МВР. Ситуацията ще продължи да се развива последния начин. Като резултат от протестите, властта ще става все по-нервна. Все по-нервна, което с обратна сила ще води до ескалация на, протеста. Както казах, ако не предприемат смелата, решителна стъпка, свързана с оставка, аз няма как да бъда оптимист за следващите месеци. До нова година всичко е затворено. Или дори един компромисен вариант е вид ясна декларация, ангажименти, споразумения между политическите сили, кога да бъде датата на предсрочните избори. Предсрочните избори в повечето случаи не са панацея, но няма друг политически и държавнически инструмент, който да води до успокояване на ситуацията. За съжаление, живеем в много турбулентни времена. Няма смисъл да няма нужда да изреждам и предизвикателствата в социалната сфера, и в икономиката, разбира се, кризата с бежанците. По отношение на подобни предизвикателства, едно правителство под натиск, едно слабо правителство с така патологичен генезис, няма как да се бори. Да, разбрах ви. Бившият министър на еврофондовете, Томислав Дончев, като говорите за слабо правителство, за съжаление на Балканите се поражда още едно такова в Гърция, но това е тема за друг разговор. Много ви благодаря.